Намасте! От виртуалното йога студио Иниян с мен Милена Петрова. Сега ще направим една практика, предназначена за горната част на гърба. Нека седнем удобно. Краката ги разположете както искате, но опитайте гърба да остане добре издължен. Първо ще раздвижим главата. Дишваме нагоре и издишваме напред. Задържаме вратичка към гърдите, приплитаме пръстите на ръцете, отпускаме лакти. При следващото вдишване вдигаме глава, лакти назад и издишваме напред. Вдишваме назад и издишваме. Още един път. И издишваме. Отваряме лакти настрани, поставяме ръце върху рамене. Вдишваме назад, събираме плешки, издишваме високо напред. Вдишваме и издишваме. Вдишваме, отваряме гръден кош и издишваме. Още един път и издишваме. Събираме предмишниците пред лицето, вдишваме нагоре, хубаво избутваме надолу и назад. И в другата посока. Събираме пред лицето, спускаме надолу. Довършваме кръгчето, слагаме единия лакът върху другия, приплитаме ръце, дишваме високо нагоре и издишваме надолу. Задържаме лакти на височината на раменете, издърпваме настрани, брадичка към противоположно рамо, на другата страна. Задържаме в център, горната ръка изпъваме напред, другата плъзгаме към китка, поглеждаме в противоположна на ръцете посока. Отваряме ръце настрани, завъртаме рамене. Поставяме другия лакът от горната страна. Вдишваме нагоре и издишваме. Издишвайки надолу, хубаво отваряме плешките, заобляме гръб. Задържаме лакти на височината на раменете, издърпваме в едната и в другата посока. Задържаме в център, изпъваме горната ръка, долната плъзгаме, поглеждаме в противоположна посока. Отваряме ръце, завъртаме рамене. Хващаме ръцете зад гърба, вдишваме, издишваме ръце пред нас, приплитаме пръсти, заобляме гръб. Вдишваме и издишваме. Хващаме ръце зад гърба, издърпваме надолу и започваме да вдигаме ръцето там, докъдето е комфортно, без да накланяме тялото напред. Лекичко наляво и надясно издърпваме. Хващаме ръце пред нас, приплитаме пръсти, длани навън, заобляме гръб. Центрираме.
горната от долната, хващаме ръце зад гърба. Ако не стигате ръцете си, може да хванете някакво лъженце или чорапче и да опитате максимално да ги приближите една към друга. Отваряме ръце настрани, поставяме другата ръка от горната страна. Отваряме ръце, завъртаме рамене. Свиваме в лакти, вдишваме, протягаме се, издишваме надолу и назад. Вдишваме, издишваме, вдишваме, издишваме. Протягаме се, приплитаме пръсти, длани нагоре, вдишваме, издишвайки спускаме с кръчета в китки. Лягаме по гръб. Оставаме със свити в коленете крака. Оставаме ръцете настрани с длани надолу. Вдишваме, повдигаме таза и издишваме, отпускаме. Движим с въздуха. Наблюдавайте стъпалата да са успоредни, бедрата също, да не ги отваряте настрани. Повдигаме таза, задържаме нагоре и завъртаме от таза в кръг. Бавно, контролирано. В другата посока. Задържаме таза нагоре, поставяме длани покрай тялото. Вдишваме, повдигаме ръце нагоре към ушите и издишваме, отпускаме. Движим с въздуха. При следващото повдигане задържаме ръце нагоре, приплитаме пръсти, длани навън, протягаме се и задоляваме наляво и надясно таза и раменете. Издишваме, отпускаме таза, прибираме двете бедра към гърдите. Леко залюляваме наляво и надясно. Задържаме в център, поставяме длани върху капачките на коленете. И сега коленете дърпат навън, ръцете навътре, ръцете назад. Вдигаме глава и трябва да усетим разтягането в раменете. Издишваме, отпускаме гръб, стъпваме със свити в коленете крака. Поставяме ръце с приплетени пръсти зад главата, опираме лакти в пода и започваме да плъзгаме странично, без да отделяме лактите от земята. Задържаме в център, отпускаме ръце. Обръщаме се по колено. Поставяме лакти под раменете. Предмишниците са успоредни една на друга. Отпускаме гърди надолу, така че да съберем плешките. Натискаме лакти, отдалечаваме плешки.
Задържаме в неутрална позиция и бавно преместваме двете предмишници настрани. Спираме там, докъдето се чувстваме комфортно. Връщаме в център и се извиваме на другата страна. Връщаме в център. Поставяме коленете под седалището, протягаме ръце напред, отпускаме глава към пода. Подмушваме едната ръка под другата. Обръщаме поглед към тавана. Наблюдаваме усещането в рамото от долната страна. Връщаме в център и на другата страна. Връщаме в център, спускаме тялото към пода. Изпъваме ръцете напред. Събираме и изпъваме крака и леко пашната кост отива към петите. Дишваме, повдигаме глава, лакти към талията, издишваме надолу. Издишваме, поставяме ръцете с свити лакти в една линия с раменете. Свиваме единия крак, завъртаме коляно към тавана, обръщаме поглед нагоре, наблюдаваме усещането в рамото от долната страна. Връщаме в център и на другата страна. Свиваме крак, завъртаме. Връщаме в център. Хващаме ръцете зад гърба, приплитаме пръсти. Отново пашната кост отива надолу, за да предпазим кръста. Вдигаме ръце нагоре. Връщаме. Задържаме ръцете нагоре. Лекичко наляво и надясно издърпваме. Отпускаме. Поставяме длани до гърдите, изпутваме се нагоре. Заставаме на ръце и колене. Обръщаме пръстите на ръцете навътре, едни към други. Спускаме брадичка към пода и връщаме.
Задържаме нагоре, обръщаме си пръстите напред. Сядаме на пети или с кръстосани крака и раздвижваме рамене последователно. В другата посока. Задържаме в център, тишваме назад и издишваме рамене напред, заобляме гръб. Дишваме назад и издишваме. Още един път. И издишваме. Издължаваме гръб. Събираме длани, затваряме очи и осъзнаваме усещанията в горната част на гърба. Благодарим си за времето, което отделихме за себе си.